Че взема каблстон. Как да каблстона ни трябва, виж, вече почти на свършване. Човек, как ще падна в това? Кошата? Мгм. Не служи да коса. Абе, шибания ендермен по някъде ще такова. Вече не мисля, бац. Готово. Окей, сега малко айрон ще изхарча. Малко. Все пак малко. Така, само трябва да сложа тук workbench-а. Да не вземе да запали нещо тази лава долу, защото... Няма, тя е долу, много надолу. А защо в къщата? Нали, това е кош. Вие коша, къде си го остават? Навънка прибавите. Що някакъв проблем имаш с нашия коша? Не, извиня. Добре. Това не е истина, бате. Кажи. У тебе са грас панелите. Грис панела. Да не се запали отвънка. Не. Дай ми стъклата. Че малко. Да вие как изглежда. Ебал съм го, така ще е. Така, тук. Я пробвам с диамантената сокирка. Не. Мърди. Чакай, брат, наистина ще я натисна. Ето. Добре, подай ми само. Оп, боулинг. Вижда, цъка, баскетбол. Той скача, стреля и кош. Я пас малко такова. Дай. Бързо. Не, знаеш къде трябва да е? Не да е тук. Не знам, че не трябва да е тук. Тук трябва да е. Тук така трябва да е. Добре. Дай ми... Не, там трябва да си е. Мога ли да падна там? Не мога да падна, нали? Не може да паднеш. Ето я! Дай ми стъклото. Чакай да се приготвя. Да, приготви, сега съм си източил всичко. Това не ми трябва това. Добре. Да остава нещата в рандом често, значи това не ми трябва това. Преди да отидем ще направя на лопата. Ела да я копаем малко такова. Добре, честно малко. Пясък се казва. Сега ще направя. Къде е work? Банджа. Да. Ти лопата идва беднага. Че ни трябва много. Чакай малко. Вижте ви пътчето, където не си го довършил. Ще отида към океана. В смисъл, не към... Дале към океана. И от океана ще направим пристанище. И... Like a boss. Ще става.
Опа. Окей. Добре, ай да ходим в това вода. Само да ве кой ми спами. Не бе, чакай аз. А. По цял ден джагна. Окей, да. Тук вътре има еран, че ще остане вътре. Сега, да. Да, ама не. Така, стой сега. Къде е това? Къде е житото? Айво. Си Направи храна. малко хляб. Не, какво правиш храна? Не е прежито храна. Имаме 13 пили, 16, така 23 пържоли и 16 пили имаме. Добре, ще го става. Разделяме Също ще пили. малко, че да изпечем това. На тебе дадах повече. Манга. Все едно е. Така, ай, Почеме ли? да. Имаш и едно куки, не две куките. Нямам. Добре, давай. Ама няма да се бием сега, чули? Не нападай нищо. Сам пигмени. Не нападай нищо, ти казвам. Сам да не спавам на хубав недър. Айде, бе. What the fuck, защо толкова бавно е? Що ти е бавенета? Точно бавен ми е, не бавен ми е. О, място е супер. Не. Че малко. Всъщност е. Всъщност не е. Да, ние сме на самотно островче. Около лава само лава. Виждам един пик, Педерасов. Около лава шит. Уау. Че малко са. Лагна ме, бате. И на мен, човек. И бях се засилил. Да. Честно, не искам да рискувам. Рискувах малко, но не. Абе, аз няма да Че... спомня. Да не. Малко Пак човек. лагна. Бах. Те, че гледа да ни бягаш около ти. Че да направим път. What the fuck? Майко човек. Ако паднем, директно ще си... What the fuck? Как с чак да речь квитна? Пак. Добре, така. О, чакай да направя. Да направя така. Вече ще имаме и главото. Мамка ми. Майко. Пак ли накосам? Не. Да, всъщност. Аз ще чупя главото между другото. What the fuck, чувам? Магма, какво беше това? О, екстра. Ама не знам къде е. Но може ми... Ако го видя, ще го изям. Ой, така, добре. Сега, тук вече сме на по-такъв остров. Да. Оф. Мадафака. Не виждам гастове. И аз, защото се съпчу. О, виждам гаст. Ще отида да го бия. Да. Да. О, мага, пак лагва. О, шит. Леле, съня. Да се телепортна ли? Не. Ще опитам да го бия сам. Шит. Добре. Аз се телепортна. Да ни падне някъде в лава само.
Който успя да раздет ме стреля? Един гъс. Мангал. Той ще да уби пигмена. Мани го пигмена. Я внимавам.